Мисли, чувства и действия ще изтеглим. Какви мисли има вашия партньор към вас? Смята, че толкова много мисли, че буквално му пуши главата. Какви чувства има към вас? Чувствата му е, че има много страст. Това чувство. Страст. Много страст. И иска даже още повече. По един нов начин. Много страстно да започнете. Много страстно привлечен от вас. И какви действия ще предприеме към вас? Този човек ви е от миналото по принцип. Не е скорошна връзка. И какви действия ще предприеме към вас? Още една карта ще изтегля, за да видим действията. Още веднъж излезе тази карта. Значи ще действа най-вероятно по начин, който от миналото действа. Буквално ако иска да дойде към вас, ситуация, която сте преживяли отново, преди, по същия начин ще действа. Тоест, дори да имало нещо, няма да дойде да се извини, а буквално чрез страстта, чрез сексуалността ще навлезе, ще нахуе и по този начин ще започнете контакта си и ще стане по-стабилен. Това също. Някакси ако до сега е бил по-голям скъперник, така да го кажа, нали? То ще отвори, ето вижте от този мъж как си е отворил вече съкровищницата за вас. Също така става въпрос и да подава като емоции, като подаване към вас, няма значение финанси или какво. Просто това, което сте очаквали е да почне да го подава. Но ще навлезе по същия начин, както от миналото. Така едно кратко четене направихме. А за лично четене може да ми пишете съответно на този телефон, който сега ще изпиша на екрана. Viber, WhatsApp. Как работя с моите клиенти, освен че гледаме на карти, за да видим каква е точно ситуацията при вас, давам доста психологически напътствия, как да излезете от неприятни ситуации, ако има такива, то е ясно, че когато човек звъни за лично четене, има някаква ситуация, която го интересува и има нещо, което, нали, трябва да се види. Освен това, давам доста техники, практики, с които да промените вашата енергия, защото много пъти в отношения, тук не говорим само за, нали, отношения между двойки, и в финанси, и за здравословно, също така човек, когато преминава през някакви препятствия, много сваля вибрациите, ако не знае как да насочи енергията си. Както в отношенията, когато има проблем, сваля вибрациите, навлиза надълбоко. Аз давам техники, с много от моите клиенти, които работя, имат голямо подобрение. Много семейства се събраха след това, тъй като жената издига вибрацията си, съответно мъже, също и за мъже, нали, няма проблем за това. Но започвам от жените, защото повече жени гледат. Издигат вибрациите. Сега се занимавам и много отдавна с кундалини. Много мощна практика, която повдига вибрациите. Винаги, когато сме повдигнали вибрациите, нещата се оправят. Така че с картите виждаме къде е проблема. И можем да започнем да работим върху това, за да оправите нещата по един друг начин. По-бързо да се случат, по-бързо да излезете от негатива, по-бързо да смените фокуса. Веднага става промяна, трансформация в отношенията, защото когато имаме проблем, трябва да се види къде е проблем, откъде е дошъл. Картите ни помагат, но аз също така помагам и на хората да работиме върху това да си го оправят. Освен, че картите ни дават напътствия, имаме свободна воля. И ако искате наистина да оправите, дали в финанси, дали със здравословно, нали, говорим, не съм доктор,
Но имам книга, наръчник за справяне с паник атаки. Говорим за техники, които могат да оправят енергийното състояние на човек. Тъй като техниките, които имам в книгата си за наръчник за справяне с паник атаки, помагат много. Но там нямаме заболяване. Нали? Нямам предвид, ако имате сериозно заболяване, си има доктори. Говорим за такъв тип или ако имате лечение, как да се помогне, нали, с практики и техники, както и финансите, те са също енергия. Така че работя на тази тема с мои клиенти, имаме голями резултати. Ако желаете, може да се свържете с мене, за да помогна и на вас. Чрез картите и чрез всичко, което първо съм прилагала на мене и после на много мои клиенти и виждам резултатите, за което съм много доволна. До скоро и ще очаквам който желае да работи с мен, да се свържи с мен.